Здравейте! Намираме се в Америка, в Ню Джърси, заедно с Катито. Тя е част от нашата група The Jam, която дойде в Америка специално за Nike баскетболния лагер тук. Днес е втория ден от лагера и ще питаме Катито до момента какво е преживяла и какви са очакванията за следващите две седмици. Тя ще каже малко повече за себе си и защо избра да дойде с нас. Добре, здравейте. Аз съм Катито. Дойдох в щатите, за да играя баскетбол, защото аз като играя за отбора ми в училището, аз по принцип искам да съм добра, достатъчно добра, за да може да спечелим първо място, най-вече първо място. И за сега е добре. Уморени сме всички, но това е добра умора. Те ми се смеят там отзад, извинете. Всичко е супер, тежко е, трудно е, но така трябва, за да станеш добър. Хареса ли ти разходката преди да стартира лагера? Се разходихме в Ню Йорк, в Манхатън, видяхме Център парк. Както между другото за трети път е в Америка, трети път в Ню Йорк, ако не се лъжа. Така че била там, но може нещо ново да си видяла. Да, новото беше NBA стора 100%, но супер беше разходката, добре, видяхме хубавите неща, Times Square, част от Empire State Building, защото беше мъгливо, Rockefeller Center, Central Park и после отидохме до един аутлет, който също беше много хубав, малко шопинг и NBA стора също малко шопинг. Добре, супер. Какви са ти очакванията за следващите две седмици? Аз ще държа микрофона. Добре, тиши. Ами... Аз съм в ролята на журналист в момента, не толкова като треньор. Ами, очакванията ми за тези две седмици е наистина подобрение в нещата, които не съм толкова добра и също да стана още по-добра в нещата, които, нали, съм добра. Също така тежка умора и схващане навсякъде, това се очаква, но накрая си заслужава наистина. Добре, супер. Ние пак ще направим едно интервю на края на тези две седмици. До тогава може да следите какво се случва с нашата група в лагера. Ще пускаме видеа, може да следите Instagram, Facebook, нашия уебсайт, YouTube канала Кирил Райков, Instagram е The Jam Camp, Facebook страница е The Jam Camp. Не забравяйте, че след тези пет седмици, които аз ще бъда тук, стартира и нашия лагер в Самоков. The Jam Camp в Самоков, големия лагер. Все още има свободни места. Съжаление, като тогава няма да може да дойде, тя ще пътува, но тя беше част от миналите ни лагери и наистина ние виждаме прогрес в нея. И доказателство е това, че тя прекоси океана точно заради баскетболния лагер, за да подобри качеството си, както тя каза, да стане по-добра, да помогне на отбора си до година. Нали? Кате, нещо искаш да завършиш, нещо да добавиш? Ами, ако се смея във видеото, те годзад, които минават, ме кара да се смея за това. Но не, иначе, да, супер е, заслужава се наистина. Добре, това беше от нас. До скоро!